Oh my god, Polino, какви са тези работи? Значи ми пише в Ask да си направя отговор, за да не те игнорирам, понеже правя видео в Ask. Или сега. Не ми става толкова те интересува, добре. Какво? Не ме интересува. Полина, правя видео, много ли извинявай. Извинявай. Даже сега правя просто видео. Сега ще си това. Ми извинявай, обаче е малко странно. И да, и мина чудесно на лекаря. Всичко е. И така, чао, и ми пиши във Facebook за съобщителния.